очите! Отворете очите! Виж, ето там догоре. Гледаш ли? Почти на тавана. Всъщност на тавана. Както съм поделила специално за вас, това е креветски отдел. После ще ви разкажа за всичките отдели. Първо минаваме разходка и после ще ви разкажа за всичките отдели. Специално тези книги не стоят винаги на масата, защото те са много специални. Креветски отдел се събират неща, които са свързани всички с край, затова се нарича креветски отдел. Тук има много ценни неща, които са свързани с нашия край. Имаме един набор от дипломни материали. Ще ви покажа какво са най-горни работи. Тук съм събрала. Това са книги, които са всички с автограф. Ленка, да го пишеш Хайтов. Хайтов го знае. Хайтов има автограф. Да, лична книга, която ни е подарил той при неговото гостуване. На градската библиотека Николай Хайтов, той е гостувал в 1983 година. Я вижте как е писан. Само там има една грамота, която е наградена в нашето читалище с орден Кирил Методи. Първа степен. От президента тогавашния. Това е акта на читалището, когато е създаван. Той от архива ни сме го издирали. Ето, вижте как е писан. Такъв език. Това е много стар език. Нашето читалище е едно от най-старите. Второто в област Македония преди 145 години е създадено вече. 146. Сега ще снимам къде ще го оставите. Така е изглеждало читалището в първоначалния му вид. Ма на същото място ли е било? Не, нашето читалище, това е дарено от Полизоевата къща, се казва един Георги Полизоев, който си е дарил личната къща да бъде читалище. Тази книга, това е рушка и сега ще ви покажа от коя година е. Виждате книга. Не такава. Вижте от коя година е. 1795. Чакайте да съм. Някъде близо втората. Вижте какъв вид, обаче тя е била много тежка. После става кожената подвързия и за да не се разлиства това, което ние казваме, вижте как са го направили да не се с такива специални, за да не се разваля. Главната буква, това, което ви кажа. Вижте как е. Тя, която е тук е черно. Цяла картина от тук настрани е направена от тези доградено. Нали, просто е влагано много, много старание и много душа в тях. Просто душата се вижда на човека. Тази книга не е само букви. Тя съдържа въздишките на тези хора. Тя е поместила между редовете си това, което ние не можем да прочетем техния живот. Книгите, това са подвързани. Чували ли сте за Петър Берон, за рибния буквар? Да. Едно от изданията е тук при нас, нашата библиотека, този му вид. Едно уникално издание, което има нашата библиотека на Бай Ганю и за Съто. Нали всички сте чували за Бай Ганю? Ю, а Нермал, да вида нищо. Така. Добре. И представя си труда на библиотекарката и за това не трябва да сте търпеливи, когато кажеш, че искам това да ви дам. Видяхте ги стълбите, едната голяма и вътре. Как трябва да вземем отгоре към работническо дело? Художествено изкуство. Значи тук има който ще да се намери книга за театър, киноизкуство, тук е музиката, има фотограф от школи. А ние с библиотеката, която се пазиме и от плочи с грамофон, набор от плочи с грамофон. Нашата библиотека е 141 000 тома. Сред читалищните библиотеки в България ще ви разкажа, че читалищни библиотеки, т.е. всички читалища имат задължително библиотеки. И нашата библиотека, аз искам да казвам, че е вашата вече, защото е на вас. Е на едно от първите места в България по дейност и по фондове.
Това е на Надето, това е моята по-красива. Ако всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има, навярно през цялата зима. Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя погледнем за миг към звездите, ще открием, че пада една, като детска сълза от очите. Ти звездата не може